Много пъти са ме питали, вие що не сте заедно за Възраждане. Ами защото аз предложих, аз съм човек. То как да стане? Да, те имат забрана хората. Аз съм широк, толерантен. Той не искаше да чуе за Атака. Понеже Атака някога си била нещо имало общо с ГЕРБ. А сега няма, ти нямаш нещо общо с ГЕРБ. За това ли ли са Атанасова всеки сега ден, е чест гост? Всеки ден, Атанасова е в твоята стая и вие гласувате заедно с ГЕРБ. Ами тогава каква е разликата? Значи си лицемер. Значи си измамник. Снимка. Значи лъжеш. Значи мамиш. Да. Това е... Която той дори стои зад гърба и ако не греши, ако може пак да видим снимката. Да, ето виждате я. Близо се да говоря, че имаш някакъв разговор. Това е в коридорите на парламента. Просто лъжеш да хората и ти знаеш защо ги лъжеш, но лъжата не може да има дълга трайност. Ами това разбираме и от коментара на Мирослава Асенова, която също гледа нашето живо излъчване. Пише: ПП Възраждане не символизира истинското Възраждане. Съжалявам, че съм им гласувала доверие. Казва все по-малко хора ще гласуват за Възраждане. Това е ясно, че това е една измама, един измамен проект, зад който между другото стоят и американски лобисти, тъй като Костадин много се изхвърля, че нещо така срещу Америка. В същото време той служи на тези лобистки сили и е удобния, как се казва, удобния националист. В момента е използван. И това трябва да става ясно на всички, които не гледат. Аз ще правя всичко възможно да става ясно. Възраждане и ГЕРБ в момента работят заедно всеки ден. От ГЕРБ им спускат какво да правят, как да гласуват, дали да бъдат залата или да не бъдат. И това е ясно. Това се вижда, това хората го виждат вече. Значи, Възраждане не може да заблуди народа, че е нещо различно. Те са с ДПС и с ГЕРБ. Случайно се смесили с активистите на ДПС. Моля ви се, няма случайност в този живот.